Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Skywalker и това е моя видеоклип, моята кандидатура за Private сервера Darkcraft. И нека сега покажа моите постройки. Това е къща за продажба. Нали, виждате тук на табелката пише for sale. И влизаме вътре, нали, няма много хубаво осветление. Трябва да го направя с Glowstone, но просто няма време, защото ще заминавам скоро на море. И тук празна е. Нали така се каже? Празна е, да. Нали така се каже, но си е празна. Ето това тук е, нали, наша българска къща. Може да се каже, че от опите, нали? Тази къща е за възрастни хора. Не е за някакви млади, тук да има чакай телевизор човек, дискотека с едно, някакви компютри. Компютри за стари хора. Нали, тук се маста, гледате си телевизор, нали, може да си плетете плетка, нали, там, какво правят жените и мъжете. Нали, за старите хора за възраст. Нали, тук си вземате хляб и какво там ви се яде, ладеника, ядете. После, тук има два честолома. Тук, ето така изглежда честолома. И ето тук има също честолом, който не е по-различен от другия. И тук, нали, като свършите работа, лягате да спите. И така. Преминаваме към другата къща. Тази къща е нещо като блок. Не е блок за много хора, ами само за на семейство. Нали, тук това е масата, нали, за вечеря, за закуска, за обяд. Както виждате, няма телевизори. Нали, по тези филми, по които, нали, аз съм гледал, нали, няма никакви телевизори, само се говорят. Тук е, нали, кухнята, тук готвачките, нали, решат си моркови, картофи там, нали, какво че готвят. Скачваме се нагоре, това е стаята на двамата близнаци, нали. Тук има един компютър, както винаги те ще се карат за него. Тук е телевизора, никой да викне телевизор. Тук е гардероб пак. Изглежда много, но тук пак нали, това е стаята на млади, нали, на младоженци, в смисъл на майка и на баща и на близнаците, нали, така се казва. Тук е камина, тук също е камина, тук пак гардероб и телевизор. Отгоре, тук е градинката, нали, знам, че някъде да порасте без вода, но за това нещо имахме малко помощ от Балмила. Нали, това е килим, както чуете какво е. Нали, преминаваме към нашата градинка, извинете. И не нашата градинка, ами нашия парк. Нали, тук се сядате. Чакайте, че малко бърках. Добре, не стана нещо. Така. Тук, нали, сядат си, тук има светлина, иска да го направя на нощ. Да ви покажем. Човек, извините, ама нещо бърках, нали, притеснява се, все пак. Ето нощта е, нали, всичко свети, няма никъде. Тук пейка, нали, водопад. Тук мост. Нали, мостче, това. И това бях аз, Skywalker. Надявам се да ме приемете. И ако ме приемете, нали, естествено сигурно ще снимам видеоклипове нали, на този сервер. Ако ме приемете, ще бъда много благодарен и чао! Лек ден!